Natomiast to są rzymów, opi, wajsimy na tej mości. Kosta, jej banda. Tu je moj ti kombini, so naj. A štira, ko praviš, prijatel? Ti si jedin od najmalkite s tebi. Krčev. Mitko se hrane, kak je? Kaže, izčakam още malko. Мястото е прекрасно за полет. Времето е също оправдание никакви. Да стискаме палци на отбора. Пожелавам късмет на всички участници в дерби Шаново. Началото е така много важно за мене. Опи, Пламен Коцев. Какво правиш ти, е? Нурхане, ето къде си ти. Младен Янев, двамата тука, Росен. Така, за мен е много важно началото. Труда, където фърлих половин година близо. Надявам се пичовите да се натиснат и да ме зарадват и днес. Изчаквам времето и пускам. Първо състезание Ола Рашанова. Късмет.